И здравейте хора, вие сте с Данупсерс и днес ще направим едно ексклюзивно видео, в което ще ви покажа какво ми се случи преди точно една минута. Може би повечето от вас знаят какво е, може би ще прочетете в заглавието на клипа, ще бъде много интересно. Какво е то, ще разберете след малко, стига да зареди. Първо искам да кажа, че с тази карта, която спечелихме, ще можем да дигнем много нагоре арени. Така, надолу. Даваме buy rarity. Тръгваме надолу и стигаме до Nightwitch. Да, приятели, спечелихме Nightwitch. Тук съм си го сложил на скриншот даже. Ето го, Nightwitch. И ще ви покажа снимката, която показва, че това не е хак. Ето, току-що я заснех. Ето я, Wizard след това. 8 бомбера и накрая Nightwitch. Така че, благодаря, че бяхте с нас за това кратко видео. И да направим хубави епизоди с Nightwitch геймплея. Довиждане!